Здравейте, следва Спорт по BTV. Аз съм Николета Маданска. Минути ни делят от дългоочакваният матч между двама от най-добрите тенисисти в света. Григор Димитров и Новак Джокович излизат на корта в Арена София в 20 часа, а специалното ни студио с водещи Гергана Гунчева и Илия Илиев вече започна. BTV Action е единствената телевизия, която ще излъчи двубоя на живо. BTVSport.bg пък е единственият сайт, на който може да гледате историческия матч на живо и онлайн. Преди тенис галата Димитров и Джокович говориха пред българските медии, а всичко най-интересно сега обобщава Калоян Кюркчиев. Кало, към теб. Здравейте, със сигурност кулминацията наближава точно по пътя, по който сега ние ще изминем, ще имаме привилегията да видим Григор Димитров и Новак Джокович, най-добрият български тенисист и бих казал най-успешният в цялата история на световния тенис. Едно страхотно зрелище, което точно зад нас ще се случи. Вече подготвят корта, защото след броени минути двамата тенисисти ще направят истинско шоу. И като говорим за шоу, те го направиха още през целия ден със своите закачки, с шегите и, разбира се, с тренировката, която проведоха с деца. Нека да чуем част от наистина смешните моменти, които те пресъздадоха един към друг през целия ден. Искам да направя нещо повече, да дам нещо повече от себе си. Искам да помагаме деца в неравностойно положение. Искаме да имаме средства за различен вид проекти за децата. Разбира се, това винаги ми е било от при сърце нещата, още от малък. Имам однос респектабилен. Имаме взаимен респект един към друг. Григор е моят български брат. Радвам се, че имам тази привилегия да играя с него в България. Ще бити пуно люди, що хвала. Благодарим ви. Можем да чуем и малко български песни. Луда по тебе. Луда по тебе. Така да, ето, видят ćemo. Имаме нова, която е тук. Най-най. Това нещо го оставаме с като най-важните ми моменти за като българин. Да, след матча, ще измислим. Имаме малко планове. Някак сме по старша позиция, която трябва да кажа нещо, но няма как. Измислили сме нещо, имаме идеи. Имаме идеи. Да. Идея и планови са тук, па видите. Да. Ко выигра, значи ко победи, плаща. Който победи, той ще плаща. Добро. С огромен интерес ще разберем след броени часове кой ще плаща след тази победа, но със сигурност едно е сигурно. 12 500 фенове точно тук в Арена София очакват истинско зрелище, такова каквото Григор Димитров и не само тенисиста, но и шоумена Новак Джокович със сигурност могат да ни осигурят. А пък Новак Джокович покрай цялата си натоварена програма намери време за едно специално интервю пред Гергана Гунчева и BTV. Нека да чуем част от него. Григор е приятел дълго година и Григор е мой приятел от години и за мен е голямо събитие да играем заедно пред неговите сънародници. В нашата кръв текат балкански гени. Нашият спорт е индивидуален, а сега ще направим нещо заедно, за да разпръскваме позитивна енергия и да мотивираме децата да започнат да се занимават с този красив спорт – тениса. Ти си най-големия в историята, с най-великите постижения. Това обаче, което си оставил и с което хората ще запомнят, е не сломимия дух, който носиш. У врелой кръви балканской. Ту е ова, гореща балканска кръв. Истината е, че със семейството ми живеехме много тежко през 90-те години. Когато растях, имаше война, ембарго, санкции. Тенисът е скъп спорт и беше много трудно за моите родители, но те намериха правилните хора, които да ме научат на тенис и да ми дадат най-добрите съвети и примери от психологическа гледна точка, още когато бях на 7, 8, 9 години. Хора умни и мъдри, които разбираха от тенис и от живота като цяло. Цялата тази комбинация направи формулата на успеха. Това е втори демонстративен матч за Григор Димитров след този през 2015 с Гео Монфисо. Ще помоля Мариан Александров, оператора, да покаже цялото това светлинно шоу, което предстои да бъде показано в още по-големият си завършен вид. Виждаме, че кортът наистина е готов.
да приеме двама от най-добрите действително тенисисти, а привилегията освен тези 12 500, които ще бъдат по трибуните да следят срещата, са тези, които гледат на btvsport.bg безплатно нашия стрим и разбира се пряко по BTV Action. Сигурни сме, че ще бъде интересно, очакваме танци, очакваме песни от Новак Джокович, защо не в едно българско хоро да се включи и Григор Димитров. Тенис и шоу с една цел, демонстративно и разбира се благотворително. Не ни пропускайте! Благодаря, Калоян Кръкчиев, за предстоящото тенис-шоу. А галата може да проследите и на платформата Voyo.bg. Освен това, всеки, който има свалено специалното приложение на BTV новините, може да гледа онлайн двубоя и там. Сега към футболните теми, вълнуващи сблъсъци на старта на Шампионската лига, която вече е в нов формат. Милан приема Ливърпул в сблъсък на Титани. Двата отбора са печелили трофея с големите уши цели 13 пъти. Реал Мадрид започва защитата на титулата си срещу Штутгарт. В ранните двубои има сблъсък на Еврошампиони. Ювентус приема ПСВ Айндховен. Астън Вила се завръща в турнира след 41 години с гостуване на Young Boys в Швейцария, а главен съдия на този двубой ще бъде Георги Кабаков. Всеки вторник може да гледате наживо в реално време всички голове от късните матчове в Шампионската лига чрез комбинираното предаване Champions TV онлайн на maxsport.sportal.bg в секция Champions TV. А сега е моментът да превключите на BTV Action, където тече студиото ни преди матча между Григор Димитров и Новак Джокович. Приятна вечер!